Добро утро, мили хора! Добре дошли в моя нов влог. Аз тъкмо си влизам в колата и се отправям към един шопинг център. Искам да посетя TK Maxx, както и Boots, да си купя някои неща. Днеска сутринта ми започва много интересно. Тъкмо оставих детето на училище и днес имат проверка от Ofsted, понеже ние живеем в Англия. И беше пълно с инспектори, които ни приветстваха на вратите. Аз имам много проблеми с училището. За в момента са спрели, да не казвам голяма дума, но когато започна моята дъщеря, понеже тя е ресепшенир, започна този септември, те миналия, както и да е. И имахме много проблеми с насилие, деца с специални нужди, които я тормозеха и все ги оправдаваха, че са специални нужди. Както и да е, след много скандали, оплаквания, разговори или какво ли не, за сега нещата се нормализираха. Но просто днес изкарах късмет, че този инспектор ме причака, когато съставих дъщерята, дойде, представи се пред мене и поиска да поговорим за 2 минути и да си изразя мнението за училището като родител. И това беше моя щастлив момент. Излях се душата пред този човек, той беше много готин. Поговорихме си, даже се оплаках и тук от тия отсъствия, че буквално се чувстваш като престъпник, детето ти като отсъства и толкова много се опитват да ти вземат правата на детето, да ти казват кога може да отсъства, кога не може да отсъства. Все пак ние сме родителите и когато ние кажем, че детето ни ще отсъства, то просто трябва да отсъства, както и в България, според мене. И те да ми казват и да ме заплашват с глоби и с социални и какво ли не. Затова, че примерно искаш да си заведеш детето на почивка, когато цените са по-нормални, а не тройни, когато са ваканции. Да, излях се душата пред човека и сега отивам да свърша малко работа. Ето купих няколко подаръка за Нанджи, съученика и сестричката му, защото те всеки път купуват всякакви сладки на Анджелина и искам и аз да ги изненадам с нещо. Така успях да купя неща, които ми трябваха. Не си намерих обаче шампуан. В TK Maxx нямаше нищо хубаво. Разгледах малко. Детски дрехи нямаше никакви. Имаше на разпродажба летни, но те въобще не бяха хубави. Някакви полиестери. Опс, камерата трябва да се научи да държа. Отидох на Boots, взех си пасти за зъби, кремове, неща, които ми трябваха. И отидох до Poundland. Искам да купя малки подаръчета на съученика на Анджелина и неговата сестричка. Защото майката на това момче всеки път като видя Анджелина и купува сладоледи неща, докато аз кажа не, тя вече е купила. Много е добра женичката, много харесва Анджелина, дали се много добре с нея. Аз естествено и аз почерпвам детенцето й, но исках просто да направя малко подаръче. И понеже бях взела на Анджелина един самолет, сега всички деца много ги обичат, едни такива, не знам какъв материал е, много леки детски самолетчета, които да ги хвърляш като излезеш в парка. И сега им взех на тях едно самолетче и малко сладки неща. И така, после като ги видя, ще им ги дам. Сега тръгвам към вкъщи. Тук му влизам в къщи и ще ви покажа набързо какво взех. Ето тези самолетчета, може да ги, ако живеете в Англия, сте ги виждали. Които се сглобяват и ги хвърляш и те си фърчат от вятъра, много са готини. Моята дъщеря има 2. Взех един син за момченцето и червен за момичета. Взех пачета на дъщеря ми. Взех пакетче круасани, за да не сложа в турбата. Както и ето тук има такива за балончета. Вътре са 3. Ще им сложа от тях. Ще им сложа също киндер пакетче, сникърс и да. Тези още красани за вкъщи, Харибо. Много обичам Харибо, които са с захар и такива меки дъвчащи. Нормалните гумените не са за моите зъби. Не мога да ги дъвча. Вижте каква сладка турбичка. Защо вече в магазините няма нормални турбички? Нормални. Не е такива от плат. Знам, че е по-добре да са от плат, но аз
Просто вече има сигурно 20 такива. И някой път ми се иска просто да ми дадат една нормална трубичка. Ама пък, тия си ги използвам, като ходим на пикник и слагам там килимче, неща. Добре, но просто има много от тях. Както и да е. Ето тук си взех от Boots някои неща в тази кочинка. Трябва да я подредя. После взех пасти за зъби. На мен я взех избелваща, на мъжа ми взех нормална някаква. Защото той не иска да използва избелващи, като смята, че му нараняват зъбите. То си е така. Но аз искам. Взех си ето този крем за пети. Да обясня. Имам ужасни пети, които сама си нараних по най-жестокия начин за тях. До преди няколко месеца имах пътека за бягане. Аз се изхвърлих вече. Да, опитах се да я продавам, се опитваха да се пазарят с мен, да ми намалят цената, условия, не знам с какво, накрая изхвърлих. Те да оставиха блока долу, някой да я вземе. Продължение на Анджелина е на 5 години, значи аз бях бременна, когато се взех. Смятайте, продължение на, да кажем, 4 години и половина, защото не съм я използвала от няколко месеца, аз вървях бързо, някой път бягах, друг път вървях бързо, боса. Петите ми са толкова наранени, ама толкова наранени, все едно съм една много възрастна баба с яко напукана кожа на краката. Не знам какво да правя. Купих си всякакви видове пили, електрически, нормални, по-груби, по-нежни, не знам си какви, кремове нон-стоп. Не мога да си ги оправя. Сега четах в Google за този крем от Boots, който е с 25% урея, провитамин B5 и shea butter. Ще го пробвам него и се надявам поне малко да ми облегчи кожата, защото ме е срам да нося чехли и сандали. Наистина много съм се засрамила от краката си. И не защото не се поддържам или нещо, даже напротив, просто сама се го причиних с моите тренировки. Да продължаваме. Взех мокри кърпички, дамски приспособления. И да, общо взето е това. Направих много малък шопинг. Просто взех нещата, които ми трябват. Вече гледам да пазаря неща, които ми трябват. Не, че днеска не си поръчах дънки. И на детето яки и дънки. И една рокля си поръчах от Зара. Както и да е. Сега напазарих неща, които ми трябвах. Сега ще си направя закуска. То вече е 11 часа. Аз ще закуся сега. Чудя се дали да тренирам. Ще си помисля. Или първо да тренирам. Аз съм гладна и не мога да тренирам на гладно. Значи първо ще хапна. И имам да чистя днес паркета. Сготвила съм вчера. Сготвих пълен пипер, т.е. имам достатъчно манджа за днес. Ще видим какво ще правя. Така се преобляках в моята си пижамка, с която обичам да стоя по цял ден вкъщи и сега си приготвям закуската. Нарязах си малко нектарин. По принцип го правя с боровинки, но тези дни имам нектарин вместо боровинки. Слагам си малко такива стафиди. Всъщност, да, кранбери and raisins. Стафиди с сушено кранбери също. Слагам си малко такова. Слагам си и кашу. По принцип слагах и бадеми, но имам проблем с зъбите и са ми много твърди вече да ги ям. Това нямам само кашу. И сега слагам кисело мляко. Сега ще сложа това от Lidl, защото вече ми е отворено, но си взех от Marks & Spencer. И това на Lidl ми се струва много гадно покрай това на Marks & Spencer. Мога да ви покажа. Секунда. Ето
Това на Марк Спенсър е страхотно. Грик йогурт. Прибера. Много по-вкусно е от на Lidl. Това на Lidl ми идва много кисело. Знам, че си и кисело мляко, но това ми е много кисело. А другото е много хубаво. Аз всяка сутрин закусвам кисело мляко с плодове и ядки. И общо взето, да, плод имам какъвто плод имам. Слагам вътре. Вчера имах и ягоди. Покрай детето, че тя яде, и сложих и ягоди. И да. Това ми е ежедневната закуска. Днеска не знам дали ще обядам, защото вече е обяд. Имам да върша неща. Имам да поработя на лаптопа, да чистя, както казах. И ще видим. Отивам да си пусна нещо на телевизора и да си закуся.